Здравейте, добре дошли в новото видео на канала. Днес ще обсъдим една тема, която, как да се изразя, доста е нашумяла в днешно време и дори по телевизията я дават и напред-назад. И доста въпроси получавам от лица, които са непълнолетни, за жалост. Ученици, така да го нарека. И основните въпроси на тези лица, на момчета, така да, на подрастваща възраст е какво да взема, че да стана толкова як. И не какво да ям, как да се храня, как да тренирам. Храната няма значение, тренировките няма значение. Всеки иска магическо хапче и да стане корав. Здрав корав, както искате го наречете. Следователно, темата е доста тежка за обсъждане, защото много хора от рана детска възраст искат да си навредят на здравето, понеже с тези субстанции шега не бива наистина. Те са медикаменти, които са предназначени с лечебна цел. И просто когато даденият индивид няма нужда от лечебни цели, те не са така необходими да бъдат използвани, освен ако индивида не иска да бъде състезател по културизъм, и то не натурално, защото имаме и натурални федерации, които всъщност не знам колко са натурални, правят им допинг тестови, тест полиграф също така, но смятам, че 99% от момчета са натурални, той им личи и по физиките, не е нищо толкова фрапантно и нереално, че да бъде, как да се изразя, на стероиди, така един вид. Но да, ако един човек, индивид, наистина иска да занимава с културизъм, първо съвета ми е да пробва натурално, за да види дали гена му, физиката му е за него, да направи една подготовка натурално и да се пусне на състезание, да види къде му е генетичният потенциал, на къде горе-долу върви, и разбира се да мисли умно с главата, защото дори натуралната подготовка крие своите рискове, все пак за здравето, защото при такъв глад, такива диети, хормоните наистина се разбутват адски много, но не е както на медикаменти, защото на медикаменти е доста по-сериозно. Там е просто game change, така да го нарека. Следователно, не взимайте стероиди, ако нямате някакви професионални цели в културизма или моделство, или не целите да изкарвате като цяло дадена сума пари със своето тяло. Стероидите не са шега работа и не бива да бъдат консумирани поне минимум 19-20 годишна възраст, бих казал, защото вашата ендокринна система все още расте, все още сте в пик на хормоните си. Организмът ви сам знае какво да прави. Но да, получавам редица съобщения от лица от 9-8 клас, 10-ти, дори съм получавал 12 годишен съобщение, колко метан да пия на ден, че не го хващал метана, който бил взел и всякакви такива работи. И аз съм просто какво да кажа, не знам просто. И да, просто темата е доста обширна, има много какво да се каже по нея. Като допълнение, първото нещо, което трябва да ви кажа е, че трябва да имате добре структуриран план, какво целите, да постигнете. И трябва да имате ясна цел, как да я достигнете. Тоест, да имате първо добър хранителен план, изградени навици да се храните чисто и пълноценно, да имате оптимални тренировки, оптимално възстановяване. Това са трите най-важни фактора, без които каквато и да е химия е нищо. Самата химия, това е черешката на тортата към тези три основи, ако мога така да се изразя, метафорично. Но без първите три, всичко друго просто е напълно излишно. Затова,
както се казва на български, опичайте си акъла и мислете умно какво правите за напред със здравето си. Като завършък на видеото мога да кажа, че не насърчавам употребата на анаболни стероиди по никакъв начин и не бих искал млади лица, момчета, дори и момичета има, които искат да пробват най-лекото анавар, което не е толкова леко, не е леко въобще дори. Дай малко анаварчето но и да се втвърдява. Има редица други колеги, треньори, които дават различни субстанции на своите състезателки, които искат да състезават, дори на несъстезателки, които са им просто клиенти. И да, това е друга тема за обсъждане, която не мисля да коментирам в момента. Следователно, ако сте взели някакво решение наистина да употребявате тези медикаменти и вие сте в добра възраст, достигнали сте си развитието на ендокринна система, имате изградени навици, как да се храните, как да тренирате и всичко ви е перфектно, може да опитате, ако имате ясна цел, какво ще правите точно след употребата и с употребата на тези субстанции. Това е само и единствено тогава е оправдан приема на тези субстанции. И винаги трябва да се консултирате с много добър и разумен лекар, който знае какво прави. Защото в България лекарите просто изключително нисък процент от лекарите знаят какво точно е дори тестостерона и терапия и абсолютно всичко останало. Просто са останали съзнанията си, които са учили през 90-те години и никой не се апдейтва, за жалост. Но да, консултирайте се с добър лекар или с някой професионален треньор, който може да ви помогне в целите, които искате да постигнете. И това е. Благодаря ви, че гледахте. Ще се видим в следващото видео, което ще има още полезна информация, допълнителни съвети, с които се надявам да ви помогна. Това беше просто едно видео да изкажа така нашумялата тема за анаболните стероиди и тяхната употреба. Благодаря ви, че гледате видеята. Абонирайте се за канала, лайквате, коментирайте и абсолютно всичко. Радвам се, че видеята ви харесват. Ще има все повече контент за напред. Съвсем скоро очакваме нещо супер интересно, което прави главна промяна в моя живот, но ще го оставя напред за следващите видеа. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!